A? Nema be. Nema. Baš. E mi treba. Mnogo gano vreme, no. Не знам, това е лошо време. Чао, деки, видиш. Килим, килим, това ще го изробят, брат. Не сме събали, само го валирахме, нямахме време за косене. Нищо, че не вали дъжд. Па се е появил, бе? Да. Появил се. Личката трябва да ги знае повече. Това си да смотрим. Да, да. Един мач за посъм. Такава 3,60 мачина. Тек ма видя. Да. Докато го такова, бува на един, един на един. 3,60. Аз потърнам си. Късмет, какво да правиш? Нищо, да, аз вечерта ще видя. Ще вали, що прави такива... Да, да, да. Да, аз го да вали. Едно момче на ден почина вратарче на Штърково. Гърция, здравей! Гърция, здравей! На гръцки трябва да говоря. Едно минуто мълчание, момчета.
Grče ne se najviše, to je kao što pobjedi. Nema. Do svaga ponajte čuče. Господа, не ми имаше? Ну, что, я не могу.
E, bati dhësh dhe vraq. Да. Благо. На ние играхме в Герман. Герман, Герман игра. За Сареве! Дай го со тик. Thank you.
Thank you.
Здрасти, Маки. Дуспа, ето. Are Netov! Može friza ošte, ve. Imaš vreme friza, ve. Ne, imaš i vreme i da vliza, sam. Da napredne i... Аз тогава няма присъствам на луката. Аз ти кога, затова ти казвам. Какво да взема? Какво кажеш, това ще взема? Един пенчо ще го взема. Пенчо колко беше? 50-тър? Е, доволно, аз мисля, че повече. А, нема, нема. Носиш душата. Добре. Мръвките да взема, бе. Да, да има мръвки и ще взема. Да, Русия съм го дал да го видиш на живо. Да. Той си е тук, май. Thank you.
Не бе, тоа е, тоа беше при нас бе. Карата бе, карата бе. Карата бе. Кара Петров. Тој беше при нас бе. Да. Да. Ajde, ajde, ajde. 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 Ajde,
ке се. Пари го шо! Про! Тут по засаду дигнали! Не знам, то е нещо не. Възможно е. Вратаря беше усетил ъгъла. Тръгвай, Крем, тръгвай, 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 тръгвай. Той направо да е. Реби, бе! Топа, вратар! Му откачи я ръцете, три пъти стегу. Да, бе, като Дини ги пляска. Еми, учи ли, какво да правиш? Малко страни, влиза. Thank you.
На работа ли си, Пашка? Първа? Вау. Поспря, бе, малко поспря. По-слабо е. Ще измислят нещо. Гол! Е, стига, бе, братче, бе! Се в него, бе! И ги пляска като Дини ги пляска, бе! Иде! Четири пъти е пластика. Да, бе, точно. Четири пъти. И ти е все в него, бе. Нормално. Все в него е бият. Фири фал, бе! Фал в атака ли даде? Чук за пари.
Manca ne stia rat. Ми, друге место, чест. Да. И то е безнерасна. Да. Друге место, чест. Трябва на май, трябва да е последния матч. Или юни. Да. Юни нема. Не знам, май... Юни нема, нема. Това е юни ден. Трябва на май, май. Ще има една междинка. Айде сега, бе! Абе! Направо! Той е... Това е браво, тоя в него уча. Той не мога да си повярва. Сев в него. Сигурно е взел по-дълга върба. Късмет. Пашка. Късмет, какво правиш? Има късмет, врата, направи грешка, ама са 4 пъти, 5 пъти, после са поправи. Пети път. Направи грешка, ама 5 пъти се поправи. Дали ги, да. Тука двойно, двойно спасяваме. Браво, бе! Ви само как е ваше, бе, това... Ти го е как спасяваме, това е просто дете. Айде мина! Нищо, наша е пак. Вчера някъде да не сте живи. Не, защо? Бях си вкъщи. Поред мен не знае, че играе футбол. Не, бе, не, не. Той е добре да знае, че не бие. Браво, бе! Това е за цяле хопта. Браво, Крис! Браво, Крис! Кой е тоя Митко, дек само го викате? Некой си. О, отзад картон. Нема му даде, нема. Ще му даде. Вратар!
Давай, летов, Мина! Да, Мина! Дайте му топка, де! Стига в скамейката, седа ти гледат като фасуле. Нема да стане некоя подаде топка. Най-вероятно. Близко време. Много, много ги биха, да. Теч, там е било, да. Бая парче ли беше? Не бе, е такава дупка, бе. Тя е достатъчна. Тя е достатъчна, да. Васе, аре де, аре де! Надявам се второ да се буди, то е. Аре, минава! Браво, бе! Провери!
jednu minutu. Не видели какво прави, бе? Кодараче, здравей! Откъде? За мене е един малък празник. Да, контролирам да филтър, да нема... Чиче, здравей, Чиче! Ева, Чиче, ева! Как е положението? Видя ли клипа? Видя ли клипа? Ну, это уже будет, это не надо.
Are they?
Ajmo.
Как? Какво? Ами не знам къде е! Нали той е носил? Тия къде стиха топката, бе? А, да. Не има ги в това, ама. Трябва, че преди бачи ги спомена. Всички бачи ги. В топка. Добре, той се е свалил. Ами той се е свалил, да не съм свалил аз. Той има ленти, ами сега как? Добре, той да ми излезе с лентата, век е да... А откъде да знам? Не съм аз, бе, аз съм ходил на там, бе, хора. Абе, имаше един щедър. Е, бако, не си отива. Той си отива и се го регулира. Имам, да. Чека, момчета. А, това е фанал. Това е завършил. Къде да търси? Е, да излезе след и да не знае дека си е добро. Той си добро. Е, тия си всички така, не само той. Си добро от главата ми. Васко е сам обаче. Васко беше сам. Нищо, нищо, браво вас е! Един метър да го разстреля там. Не
Gde je ovako na sada je? Znati je da ti igra sravo. Da, sigurno. Ne, to i vam ne odbio. Колега, тук изпълнява няколко функции. Не може само домакин. И... кой как се уреди? Браво!
Ива! Борзо, борзо! Не знам бе, брат, не знам бе, какво да кажа. Ще рита тук, бе, на случайно и ще... Имаше време и на левия кръв да си премести топка. Решката на топка. Направо. Бижутера ги изпускаш. Бе, не знам бе. Батка, остана с Чернаков, бе, нещо. Разходи се. Разходи се. Фермер се те разходка. Запъвка! Как свърши турнира в удовлетворение, че не разбрах. Добрите отпаднаха, спокойно. Пуски пида пробно. Аз просто... То няма просто битва. Аз въобще не я погледнах. По-трудно на бръгата. Въобще не я погледнах, защото мислих, че ще е вътре. Затваря, мать. Иди, я убежу.
Ба, топка да е, ба! Е, въобще не го до коста стига, брат! Е, сгреши, приятелю, сгреши! Сгреши! Нищо, простено, хора сме греши. Не, не мога да се. Вижте, какво е.
Вие трябва да са От кой нас са, нормално? Тича, тича! Тео, Тео, е! Това е за настроено да си. Пето, Боже, така! Време беше. Венко да ме загрява, бе. Раз гива. Аз казах Ваня тройка. Да. Знаеш. Аз трябваше. Превъзхождам, я. Обаче, аз ги видя, да имаше ги на гол. Ага. Всичките ги има там гол. Защото следва. Е, Васко, нямаш леска късмет и това е, да е, ба. Нема ден днеска. Нема ден днеска, какво да се направи, да е, ба. Това е. Ще ти го
Ništo, bravo, Kris! Bravo, bravo, Četa! Bravo! Sam si Netov! Bravo, Netov! Davaj, Vanka! Ma ne, to iskiše da je na Vasku, je! Ništo, bravo, bravo, bravo! Ajde, ovdje, komu ti budu?
Че тая мирой, тя не бутате това. Студено ли ви е, бе? А? Ви дам един екип да влеете. Браво, Лека! Браво, Летовче! Браво! Щеше. Браво, Лака! Слушай, ти що викаш? Тихо. Тихо. Той ще ра ювелира. Любо! Дете! Ъглов! А, той е, знае момчето. Той е треньор и знае. Браво, Рикви! Браво, е! Е, между другото, много положение създадохме. Просто... Да, вижте, че като има мидек, не знам. То доволно. Ще е плати, като я щупи. Още го има, ама да влез. Искаше да е свали на Ники, бе. Не му е ден днеска, това е. Ой,
Ти криш ке тай правило за време по средата. Да. Не знам. Ке се правило си. Какво че е тук? Хайде. Хайде. Мисля, че да бъде. Мисля, че да бъде. Беше 1,7. Те сега е 2,4. С тия пропуски. Еми да, да, да. Колко? 10 минути, Пашка. 10 минути има. А, мой ги вънчете. Ja, ich bin da dann.
Това е. Търчиш то положение, фана. Нестандартно ги вади, ама ги спасява. Това е. Какво да се прави? Другия го поразен целия. Половината врата прави. Ай, целите четвъртия са намръзли и той. На кой засада, бе? Тримата ли бях? Разглежи се малко. Е, тя това беше занет в моя, ама. Те не са се изкотили. Е, ми аре, де! Близи, бибе, близи, бибе! Там, фудрата тука! Сега ще е направо. Ето е, готова е. Готова е! Ай, бахи, тоя вратар, ко стана, бе, братче? Е, бати, вратаря, бати, чут!
Стига, бе! Братаре, корбан е фрио. Ламате! Да, вот стече време, да. А вот 2 минуты. Время стече, а мы Днеска, да. А тройка не съм и познат. Я съм малко, не съм ги познат. Не съм, не ги познавам аз. Да, и аз не съм ги познат. Не, не, аз говоря за професионална футболна футболна. Това е сферен. Ale, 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 ale,